Искам всяка вечер да ми е купон, да ям само от зеления бомбон и на партитата да харчим поне по 1 милион. Да няма глупаци с вратовръзка, да вземем поне 50 бутилки сива гъска и купона направо да пръска. Да мятаме само ливали хартийки, да ми превежда Ани Салич от английски и да ми подарят най-скъпия модел лоботинки. Да няма никакви стотинки, само от зелените фунийки. Около 800 коня искам да ми колата, най-красивата да ми е жената и да мога с Пеевски на випа да си броя парата. Поне по 10 000 сметка да въртим, само от най-скъпото да кадим и после 3 дена да не спим. Сенегалеца грубо ще ви влиза. Искам поне 1 милион да ми е сапарето, жена ми за мене да си клати дупето и да ми е живо и здраво братлето. Искам вече с Бойко да приключваме сделката, да мога вече да се махам от панелката и да живея в мезонетката. Искам 10 сладорани да седят на сапарето за украси, а пък курвето да ми смуче докато отмрази. Искам всяка вечер да заспивам до 2-3 сладорани, целият ми аутфит да е на Армани и всичките ми пари да са изпрани. По мене да има само скъпи аромати и да му набия на тъпия хейтъра няколко тукати.